Чудите ли се как другите хора са преодолели своите паникатаки? Радвам се, че сте тук и че отделите време да гледате това видео на тема симптоми на паник атаки. Как да ги разпознаете и контролирате. Винаги ми е приятно да споделям полезна информация и да помагам на хората по пътя към по-спокоен и щастлив живот, за да могат да се чувстват добре. Целта на това видео е да ви помогне да разпознаете симптомите на паник атаки и да ви предоставя ефективни техники за тяхното контролиране. Като NLP терапевт в това видео ще споделя полезни стратегии и съвети, които ще ви помогнат да се справите с тези симптоми и състояния и да подобрявате качеството на живота си. Искам да ви благодаря, че гледате с любопитство това интересно видео и че ми се доверявате. Вашата подкрепа означава много за мен. Може да харесате това видео, като сложите един палец нагоре и се радвам, че мога да бъда тук за вас, за да обсъждаме важни теми като тази. Всяко ваше гледане, коментар и въпрос ме мотивира да продължавам да създавам съдържание, което да е полезно и вдъхновяващо. Нека това видео бъде началото на един открит и полезен разговор. Ще се радвам да чуя вашите въпроси и опит по темата. Така че не се колебайте да оставите коментар под това видео. Ще отговоря на всеки един от вас. Радвам се, че сте тук и че правите тази стъпка към по-добро разбиране на себе си. Вие сте на прав път и аз съм тук, като NLP терапевт и специалист в преодоляването на паникатаки и страхове, да ви подкрепям в всяка крачка от този път. Казвам се Милен Петров и работя като NLP терапевт. Мога да бъда полезен, ако имате затруднения в своя живот, свързани с паникатаки, страхове и тревожност. Като NLP терапевт в моята практика използвам метода невролингвистично програмиране или по-накратко NLP, за да могат моите клиенти да получат повече спокойствие, хармония и щастие в живота си, да преодолеят своите страхове и паникатаки и да се чувстват добре. А вие искате ли да се чувствате добре? През последните 10 години съм помогнал на стотици мои клиенти да преодолеят своите паникатаки. Ето какво казват клиентите, които са работили с мен и метода NLP терапия. Какво са паникатаките? Паникатаките са внезапни и интензивни епизоди на силен страх и тревожност, които могат да се появят без видима причина. Те са придружени от физически симптоми, като участено сърцебиене, затруднено дишане, изпотяване и усещане на загуба за контрол. Въпреки че са много неприятни, искам да подчертая, че паникатаките не са опасни, но могат да предизвикат силен дискомфорт, промени в начина на живот и стрес. Тревожността обикновено се развива постепенно и е свързана с конкретни стресови фактори. Паникатаките настъпват неочаквано и често без ясна и видима причина. Те са характерни с изключително силен страх или ужас и могат да бъдат придружени от физически и психически симптоми. Паникатаките често са значително по-изтощителни от обикновената тревожност. Паникатаките са по-често срещани, отколкото много хора си мислят. Според изследвания, около 2-3% от възрастните в даден момент от живота си са изпитвали паникатаки, като жените са по-засегнати от мъжете. Приблизително 1 на всеки 10 души ще преживее паникатака поне веднъж в живота си. Важно е да се отбележи, че тези състояния често започват в ранна възраст, обикновено между 20 и 30 годишна възраст. Паникатаките са често срещан проблем, който може да бъде успешно преодолян с подходяща терапия и подкрепа. Важно е да разпознавате и контролирате паникатаките, защото те могат значително да повлияят на качеството на вашия живот. Ако не бъдат разпознати и управлявани, паникатаките могат да доведат до страх от нови паникатаки и от това да избягвате определени места и ситуации, на които могат да се появят.
което да блокира вашата ежедневна дейност. Това състояние може да доведе до развитие на по-сериозни проблеми, като паническо разстройство или агорафобия. С ранното разпознаване и прилагането на техники за контрол може да намалите честотата и интензивността на атаките, да възвърнете чувството за контрол и да предотвратите влошаването на вашето състояние. Ефективното управление на паник атаките ще ви помогне да видите по-пълноценно живота си, да го живеете по един по-спокоен начин. Основните симптоми на паник атака могат да бъдат разделени на физически, психически и поведенчески. Физическите симптоми включват учестено сърцебиене или учестен пулс, изпотяване, топли и студени вълни, треперене, изтръпване или мървучкане на крайниците, ръцете и краката, сърбежи по тялото, затруднено дишане, усещане за задушаване или, както казват моите клиенти, усещам, че имам буца в гърлото, болки в гърдите, гадене или стомашно разстройство, позиви за повръщане, мускулна умора и слабост, виене на свят, стягане на челюстта, главоболие, шум в ушите или главата, временна слепота, периферното зрение е замъглено. Психологическите симптоми включват чувство на нереалност или на така наречената деперсонализация или дереализация, страх от загубата на контрол, страх от полудяване, страх от смъртта, страх от самите симптоми. Поведенчески симптоми. Избягване на определени места или ситуации, на които вече са се появявали паник атаки. Промени в ежедневието с цел да се избегнат нови паник атаки. Как да разпознаем паник атаката? Вашите проблеми с паник атаки могат да бъдат разрешени, ако започнете на време да разпознавате първите симптоми на това състояние. Ранните признаци на паник атака често включват изброените физически и психологически симптоми, които се появяват внезапно. Ако забележите някои от тези симптоми, важно е да останете спокойни и да се фокусирате върху дишането си. Ранното разпознаване на тези признаци може да ви помогне да приложите техники за управление и да предотвратите напълно последващото развитие на паник атака. Разграничаването на паник атаката от другите медицински състояния може да бъде предизвикателство, тъй като симптомите на паник атака често наподобяват тези на други здравословни медицински проблеми, като сърдечни заболявания, инфаркт, инсулт или дихателни проблеми. Ето няколко начина, чрез които може да различите паник атаките от другите медицински състояния. Паник атаките обикновено започват внезапно, достигат своя пик в рамките на 10 минути и продължават от 20 до 30 минути. След това симптомите започват да отшумяват. Медицинските състояния, като сърдечни проблеми, обикновено имат по-дълготрайни или повтарящи се симптоми и не могат да отшумят толкова бързо. Сърдечните проблеми обикновено са свързани с постоянна болка в гърдите, която може да се разпространи към ръцете и към рамената и да не отшумява с времето. Паник атаките често реагират добре на техники като дълбоко, диафрагмено дишане или релаксация. Ако тези техники значително облегчат симптомите, вероятно става въпрос за паник атака в този момент. Медицинските състояния обикновено не се подобряват с подобни техники и изискват медицинска интервенция. Паник атаките често са повтарящи се и са свързани с специфични тригери или ситуации. Докато медицинските състояния могат да се проявяват внезапно и не винаги са свързани с определени ситуации. Ако сте имали паник атака в миналото и симптомите са подобни, вероятно става въпрос отново за получаване на повторна паник атака. Ако за първи път изпитвате такива симптоми, е възможно да потърсите медицинска помощ, за да се изключат други възможни причини. Ако имате съмнения относно симптомите, е добре да се консултирате с лекар, за да се изключат другите медицински състояния. Знаете ли как да контролирате паник атаките? Сега ще споделя с вас няколко прости и лесни техники и упражнения, които може да използвате, за да контролирате паник атаките. Контролирането на паник атаките чрез дихателни техники е изключително ефективен метод, който използвам в моята практика като NLP терапевт.
Когато усещате, че паникатаката започва, дишането ви често става бързо, плитко и участено, което може да засили симптомите на тревожност. За да противодействате на това, фокусирайте се върху дълбоко, бавно, диафрагмено, коремно дишане. Една от основните техники, която препоръчвам на моите клиенти с паникатаки, е дихателната практика от йога коремно дишане. За нея може да разберете повече, като изгледате видеото в моя YouTube канал Дихателни упражнения, коремно дишане. В това видео обяснявам подробности относно дихателната практика стъпка по стъпка, как се прави, просто изгледайте това видео. Направете това упражнение няколко пъти, докато усетите, че тялото ви започва да се успокоява и симптомите на паникатака намаляват. Тази техника помага за регулиране на дишането и сърдечния ритъм, което връща усещането за контрол и спокойствие. В комбинация с техниките на NLP, дихателните техники могат да ви помогнат не само да контролирате паникатаките в момента, но и да намалите тяхната чувствителност и интензивност в дългосрочен план. При паникатаките релаксиращите техники могат да бъдат много полезни за успокояване на ума и тялото. Например, техниката прогресивна мускулна релаксация. Това е една техника, при която последователно напрягате и отпускате различни мускулни групи във вашето тяло. Това помага да се намали мускулното напрежение, което често съпровожда паникатаките. Как да я приложите? Започвате от стъпалата и постепенно стигате до главата. Напрягате мускулите за 5-10 секунди, след което ги отпускате, като се фокусирате върху усещането за отпускане. Друга техника за релаксация на тялото е визуализация чрез NLP. Как работи? Визуализацията включва вашата творческа способност да се представите. И това е просто едно упражнение, чрез което може да се представите хубави и красиви образи, как вие се намирате на едно спокойно защитено място. Просто затваряте очи и се представяте, че сте на плажа или че сте в гората и просто се фокусирате върху всички тези неща, които са около вас. Какво виждате, какво чувате, звуците, какво помирисвате и какво чувствате в този момент на това специално за вас място. Повече за техниките от NLP може да научите, когато започнете работа с мен и аз стъпка по стъпка ще ви обуча как да прилагате тези техники. Медитация. Как работи? Mindfulness, медитацията помага да се съсредоточите върху настоящия момент, вместо върху тревожните мисли, които захранват вашето тяло и вашия мозък. Как да приложите техниката Mindfulness? Седите удобно и насочвате вниманието си към дишането, без да го промените. Ако мисленето ви започне да блуждае, просто се върнете обратно към дишането, без да се критикувате, че не се получава от първия път. Друга техника, това е автогенен тренинг. Това е техника за самохипноза, която включва повторение на определени фрази, за да предизвика усещане за спокойствие в мислите и в тялото, която води до релаксация. Как да я приложите тази техника? Започвате да повтаряте на ум фразата: ръцете ми са отпуснати, тялото ми е спокойно, чувствам се спокоен, чувствам се уравновесен, чувствам се в безопасност. И просто се фокусирате върху бавното дишане. Тези техники могат да бъдат практикувани редовно, за да се изгради усещането за спокойствие и по този начин да се справите по-бързо с паникатаките. Колкото повече ги използвате, толкова по-лесно ще ви бъде да ги прилагате във вашето ежедневие и да може да контролирате вашите паникатаки. Също така, може да използвате позитивни утвърждения. Това е друг метод. Тези позитивни утвърждения са мощен инструмент, който може да ви помогне при паникатаките, като пренасочат негативните мисли и успокоят ума. Когато изпитвате паникатака, мозъкът често е завладян от страх и катастрофални мисли. Позитивните утвърждения, като аз съм в безопасност, това ще премине, мога да контролирам дишането си, мога да контролирам тялото си, мога да преодолея това състояние, могат да ви изкарат от негативния цикъл на паникатака и да влезете в състоянието на контрол и спокойствие. Когато ги повтаряте редовно, тези утвърждения могат да станат автоматичен отговор при стресови ситуации, намалявайки интензивността и честотата на вашите паникатаки. Като NLP терапевт и специалист подпомагам ежедневно хората, с които работя, да преодоляват своите паникатаки чрез методи от NLP терапия. Едни от най-ефективните техники за преодоляване на паникатаки чрез NLP са позитивна котва, рефрейминг, позитивна визуализация, за която споменах, и дисасоциация.
Това са техники, с които човек може да преодолее своите паник атаки на ментално ниво. Изграждане на позитивна котва. Как работи техниката? Техниката котва създава асоциация между определено усещане, например спокойствие, и конкретен жест или действие, например стискане на палец и показалец. В спокоен момент, когато се чувствате добре, просто направете този жест. Докоснете палеца и показалеца. Това ще направи ключ във вас, който ключ може да използвате в момент на паник атака, което ще ви помогне много бързо да преодолеете това тревожно състояние и да влезете в състоянието на спокойствие. Друга техника от NLP, това е техниката рефрейминг. Как работи? Тази техника променя начина, по който възприемате и реагирате на ситуацията. Как да я приложите? В момент на паник атака, вместо да виждате ситуацията като заплашителна, пренасочете мисленето си към нещо позитивно или нещо неутрално. Например, ако чувствате страх от определена ситуация, опитайте я да видите като възможност за учене или като нещо, което ще ви направи по-силни. Друга техника от NLP, това е визуализация, чрез която да изградите едно прекрасно, спокойно бъдеще. Така наречената позитивна прогресия в бъдещето. Как работи тази техника? Може да си представите събитие в бъдеще, където сте спокойни и имате пълен контрол. Тази техника може да помогне за намаляване на тревожността. Как да я приложите? Просто стоите на удобно място, сядате, затваряте очи и си представяте конкретна ситуация, която ви причинява паника. Визуализирате себе си, но този път като спокоен, уравновесен и способен да контролирате реакцията си човек. Виждате как успешно преминавате през тази ситуация и всичко минава точно както вие искате. Друга техника, това е техниката дисасоциация. Дисасоциацията ви помага да се отдалечите от интензивната емоция, свързана с паник атаките. Как да я приложите? Представете си ситуация на паник атака като сцена от филм, която наблюдавате отстрани. Виждате себе си като на екран и вие наблюдавате себе си като зрител, който не участва пряко в тази ситуация. Тази техника намалява емоционалната тежест и помага да се справите с ситуацията по-лесно и обективно да преодолеете това състояние. Тези NLP техники са мощен инструмент за управляване на паник атаките, които помагат да променяте начина, по който възприемате и реагирате на тези стресови ситуации и да възстановят контрола над емоциите си. Напълно съм съгласен, че засягам общо техниките за преодоляване на паник атаки и не се впускам в големи подробности относно самите техники, защото това видео би станало около 4-5 часа. Но от друга страна, може да се абонирате за канала Милен Петров, NLP терапевт, и да следвате и другите видеа, които предстои да качвам в мой YouTube канал. Ето няколко позитивни примера и отзиви на мои клиенти, с които съм работил и са постигнали невероятни резултати, работейки с мен и с метода NLP. Ако вие или ваш близък приятел или роднина страда от паник атаки, може да се свържете с мен, Милен Петров, NLP терапевт, на телефон или Viber 0879 85 90 58 и да обсъдим как моят дългогодишен опит при преодоляване на тези неприятни състояния би могъл да бъде полезен и на вас. А докато обмисляте моето предложение, може да се абонирате за мой YouTube канал, като натиснете червения бутон абониране и камбанката вдясно. Ако видеото симптоми на паник атаки, как да ги разпознавате и контролирате, ви е харесало, останете един лайк. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. Това показва вашата ангажираност и желание да преодолеете своите паник атаки.
До скоро виждане!